И здравейте в Books YouTube, аз съм Dead Monster и това е 12 епизод в Danger Survival. И в него ще се построя къща, както ви обещах в миналия епизод, която ще се намира май тук и те някъде. Не знам, още не съм решил. Някъде тук и те му е. Няма да е много голяма. Ще нещо като квадратна постройка, ама не знам къде да я направя. Сега чайте сега така малко. Имам идея. Тия само да ги махна, че те имам 11. Тия дървета и тях сега ще ги махна. Сега видим где ще я правим. Ще тук и те сега го запълня. Значи ще я направя тук и те име. Ще разчистя малко. И ще направя те с едно купче на по-високо. И да, ще трябва да се енчантна една лопата. Ще свърши накрая като копам само те. Тук мисля, че стигаме. Да. Значи тук и те ще копам. И да, в следващия епизод вече ще се прави чест рума. Сторич рума, не? Сторич рум по-яко звучи. Ще го правя в следващия епизод. В този епизод ще се направя къщата и ще си я обзаведа. Тъй, сега ако изкушно мога да превратите малко клипа, да не гледате само как чупят тук дърт. Нали, само ви съветвам. Аз тук и трябва да копам. Да, тук и тя е. Да превратите, не гледате само как копам. Защото то само да копая. Сега ти ще отакова, тук ще ги махна. Ще запълня после. Ма няма ги запълваме и те направо отгоре ми ще изхабя и дърта, защото това е дърт. За куми. Целият урод само дърт има. Самия флат е само от дърт. Те ай ще отида да се наспя. Не знам, сега стана 25 левел. Взима си енчант на лопатата. Не знам, ще видим. Може още сега да е енчант, но не знам. Трябва да берем саплинга. Сега тук и ти ще го запълня. Да... Нема къде да слагам. Тото или иначе аз после ще прави подземия и такива работи. Значи къщата съм си измислял вече дизайн. Отдолу, както се влиза, нали? Точно където е за едни стълби за нагоре. Ще има нагоре, надолу, нали, точно по тях ще е това към сторич рума. Нещо като мазе. Тото сторич рум, то такова. Сторич е... Какво беше сега сторич? Ове, аз съм имал айрон лопата. Сторич е такова. Склад. Такива работи. Няма сте им се, че. Тази година уже завърши английски с 5. Миналата с 6, самата с 5. Няма нищо, пак добре. Айде да слагам тук. Тук трябва да слага кабел. Ама аз тук от дърчо направя. Анбрейкинга, гледайте ако прави кирката, направо цепи мрака с финирче. Те при малко почнах клипа да снимам, обаче нещо взема ми лагва.
Нали, преди да почна сега. И разбрах, че защото си направих мишката някаква супер голяма. И почна да ми лагва от това и я направях, ето, както си би била друг път. Си би била друг път. Така, аре, тук сега махнем това кабелство. Ще трябва да се направи XP фирма. Ама такава XP фирма, в смисъл от някакви скелети или зомбита. Направи някакъв под водата ли. То под водата надолу ще изкопае някакво такова. И ще го направи да е тъмно. Нали, само входа до там ще бъде светъл. Иначе ще бъде тъмно, за да може да се спамват долу работите. И аз работите. Тя зомбитата и такива мобове. Сега тука ти ще го махнем. Летящо дърво. Не е за вярване. Айде да го махнем. И малко дърво ще съберем. Чай, че хем да мога да го укусяете и така. Джъмп! Видяхте сам какъв джъмп направих. О, нищо лагна. Чух само как се повтори звука от чупенето на дърта. О. Това беше за бокс за YouTube. Хапнем на пожелаем. Добре. Тук ти да го правим. Пак добри чупи тая кирка, аз съм доволен. И ще трябва да се енчантна и друга. За сега е добре. Не мога да... Опа. Чайте само. Чън кодинг на дефолта. Нещо ми примигна така. Така. Сега тука, за да е по-симетрично мога да направя под тия, ама... Дядо. Ай, сега ще го направим. Да може да има и XP от копане на дърт. Ще да е яко. Сякаш ще го направим. По-да е ти, нали, да ни е толкова изядено. Отрязано сме... Опа. Така. Аре сега да видим така. Ай, сега сме готови. Почвам да строим. Ай, те ще го направим и тук и те ще го вземай. Ще го обръсна едно хубаво. Те. Ай, те ще бъде. Така обаче го направя от дърт, защото има киф много. Така. Добре. Ай. Значи да взимем сега някои материали. И при това ще я си обера фирмата. Ще не съм обера. О, че то всичко поникнало. О, вижте. То се движи. Ще има да правим такова. Хлебчета. Някога съм забелязал, че още докато сложа сида, той пониква по-малко. Те, засенява. Добре, ай.
Ти не още трябва да се махне. Тук може да се направи нещо. Тук ще оставим това. Саплингите сида. Аз тук рафтови някакви ще ми трябват ли? Съвсем не. Чайте, то дървото ще ми трябва. Каблстон, слабови. Те за някакви работи. Ще направя, ще взема яйцина. Мощно дърво, аз нямам много дърво да ви кажа. Той не дярака. Правя малко бриковили. Те съдейства. О, тук има стол. Че сега направим слабови. Сложим и той да се изпече. Някакви тухлички, такива стълби може да се направя. Тъй, аз че съм губил време. Опа, забравях да оставя пшеницата. Тъй, я видим нещо друго. Кварц. Някой кварц блок да направим. Оф. Забравях всяка биш, бахте. Те. Без стои пак кварца сега, няма да се ухабя. Те, да видим сега. Тука да сложим така. Те ще е. Тая въдица няма да трябва сега. Тук няма са те. Така пак те става. Няма са. Те ще остане. Тук се качвам. Тук ще го оградим с фенсове. Фенсове. И листа ще сложим. Баче, аз листа имам. И гати, аз листа. О, аз ще отида сега се бера. Фенс, нямам тук фенс. Тук има един, тук има пръчка. Една причка има. Опа, ко правя? Айде, ще преработим дърво. Ще преработим дървото. Правя някой друг фенс. Ето. Пак една пръчка ще остане. It's night. Айде да берем от тука. И да си дигнем левела. Айде да му лигнем. Айде се зафащаме за работа. А при това отидем да окастрим малко дърветата. Хем тия дървета събери малко тук. Два стака за сега. Не ще го кастрим. Чайте, я се кача направо горе.
Сега да обирам като циганин. А чай сега тия малко цвичета да наберем. Жалко е, че няма червени. Защото то е яко и от червените няма, но то няма. Тъй ту дърво. Ловкастроем. Аре ето него. Колкото стигне. За ножицата. Ай, отиде. Отиде. 4 стака. Ще ми стигнат. Ай, аз бисти ще ги обера дървите. This is the sun. Тук е той. Но ма дразните и като дупка, но няма да го правя. Кефя са като циганчина баничка. Чувам листа. Тук има още някой дърво. Да оберем. Там мама не мога да стигна. Така, сега. Айде да видим сега какъв ще. Така ме прави тия. Да. Така ще бъде. Ще бъде цялото те. Те ще направя. Мали колко ли време ще стане този клип? Опа. Значи може би в следващия епизод ще се обзавежда къщата. И други работи може да се правят. Слабовите ще ми свършат. Спокойно, имам кабелстон. Тя да пусна малко да се печеч. Ей, аз кабелстон. Стон само. Силно тук малко, ма... Я видим, тук сега има един само. Тя е брикове. О, кой виж само. Аре да има тук. Тук да има за той. Тук още един стак ще взема да пусне така да се пече. Там дали нямам някой стол, но... Имам един само. Така, сега и това ни иде рак и него. Те да ги обираме. Мога да се направя оградки. Но не съм сигурен, че и тия... Такова ще ми стигнат. Тия фенсови ще ми стигнат и... Едва ли... Опа! Чай се, ако правя. Тук не трябваше да учка. А, не! Точно не трябва. С още едно трябва да това. Само е така и ти да е теми. То така. Моля съм, не? Моля. Къде е тема? Или па бестия, я видим къщето е. Така че ли е по-яко, да. Изобщо като изцяло не знам дали ще ми стигне клипа, и аз клипа.
много време ще стане клипа и мой да го оставя за следващия епизод да я... Даже и да довърша и къщата. Сега ще ви... Чайте сега за колко часа. О, някой ме занява. О, има време. Опа. Така. Атей, ти на тия, браво. Ай, като си нямаш работа друга, да печиш чикабъл стон. Те... Доста. Един стак. Ай, те ще ми стигнат. Мисълта ми да имам така, понят. Тая стаечка там ще се оставя. Нали, където сега спа. Се оставя за бривинг стан стаята. То ще е. Зато ще оставя. Така... Сега, май се наложи ето и ние да щукаем. О, мага, не. Ставам го те. Ай, те как се биеше. Те тук ще са свинсови. Чакай. Не трябва да съм. Не. То сега, гледайте как става вече. Там сега ще застане на дърта, ма едва ли. Застава него. Ой, ай стига, айде да отидем до рибарската къщичка. При нея има крафтинг тейбъл също. Идем да я посетим малко, да видим да не е запустява нещо. Не. То пък ма... И пак едно остава. Така пак едно. Пак ти работа. И 5 станаха и... Просто кой прикарам? Ще трябва да ходя да ловя риба. Не риба да ям. Ама това няма да е в този епизод. Чай, ще така ме дразни. Те имам дърт чай да запълня една дупка, че много ме дразни там. И тя ме дразни. Ей, тая тук. Чака. Опа. Брачет. Да съдим някой дърво. Те тук, айде. Те. Така, сега. О, майко. Тъй, сега къща да видим. Ще я направим ето тук. Тук ще има фенсгейт. Ете. Аре, тук още един кратинг. О, той ще умира. Ще ми е по-наблизко. Ако ще направим Фенсгейт. Опа, обратно. И пак една пръчка остава. Мисля, че само един ще ми трябва. Те сложим фенсгейта и аз. Фенсгейта. Да отидем са наспим.
И да продължим. Аре. Така. Айде. Се зафащаме за работа. Е така. Сега съм го измислял. Квадратно ще бъде. Опа. Те някъде толкова ще бъде. Те. Опа. Тук. Чай, че аз май не взема се объркам. Защото на тук и ти нагоре ще ги правя стълбици, значи ще почва от тук нагоре и тук в ляво ще се качва. Значи... Чайте, не крафтим сега. Ела, дай. Тая врата отворена ще. Дърво ще взима е слабо ви. Често ви няма ми трябват. Тия стъби му ми трябват. Тъй. Сега. Ще направим стъби. Тъй, къде е по-малкото? 16 стъби. Аз се надявам, че ще ми стигнат. Сега. Поне постройката, ако мога да направя в този епизод. Сега от тук и ти. Така, да. Е така ще бъде. Само с две. Ай, стри. Тук ще сложим още така. И тук освен вече съм... много ниско става. Сега ще ми е това. Чайте сега. Тук. Тук ще имаме на... такова, значи това няма да е ти. Ще бъде така. Ще има от и тия. Няма да има така. Не, още. То ти направо ще е към втория етаж, значи трябва да е по-високо. Че тука. Ако се умее тук и ти. Това ще не значи още на блокче. Няма стане тъй. Айде. Ще или иначе трябва там. Ама аз стои блок, че трябваше направо да завъртя. Чай сега. Това. Че още някой друг купче. И тук и тъй. И тъй тук вече втория етаж. Опа. Аз къде оставам тук и отивам? И от тук направо като тръгна надолу. Да ми е често, но да, те ще направя. Там няма, да, няма. Значи...
Чакай сега. Тук и ти. Ти. Тук и ти още един път. Тия да го оставя. Кацилска къща. Те са. Скаши вратата. Тук ти. Опа, още едно, чакай. Дай ти трябваш така. Тук ще бъде така. Не кажа обаче нещо нема кефти. Няма да е ти. Така ще бъде. Тук те малко ще. Тук вратата е ти. Тук. То. Сега тук и ти. Как ще стане? Я чайте да. Качвам се тук и тук. То ще си. Тук и ти да е. Те и ти парапити да има. Направи така и ти отгоре вече това. Не станаха стълбите точно както ги мислех. Ама пак ги побългарих. Много добре. Станаха. Тук сега. Тук да има такова пък то. Не, тук начин няма те. Кому има прозорци? Аз пак пясък нямам. Нямам. Тук да го направим така. Тук ще има прозорци. Аз пясък не съм вид нямам. Къде има пясък? Това е пясък. Това е пясък. Край. Вид си зет. Трупът! Приливам от пясък, пък този път нямам. Не знам колко пясъчни купчета са. Аж ги съберем. То всичко отива на там. Чрез 2. И с тез 47. Ето тук има още едно. Опа. Ето и сега го запълним с дърта. Няма спря да идва вода на самъч.
О, тук има още. Те 50 точно. Да условим да се изпечат. Се изпече... Ай сега, то няма коля. Бах, че аз тука. И гети. Това просто не е истина, кой ви прикавам. Къде ти, бе? Оф. Трябва да му легнем. Много време става клипа направо. Не съм мисля. Така, сега, айде да отивам да го правим. Знам, що те обаче не ми зад крипъри и такива работи. Го difficult и normal. Защото много не се задържам през вечерта. Не заспамват се зато и сигурно. Значи тук и те ще има тия прапити. Ще има полза от вас, момчета. Или момичета. Там, които сте. Те ми мисля, тук и те да направи една тераска. Това е тук и като се каче. Ще направим тия фенсови другите. По-готино стоя. Чай сега, тук. Точно. Тук ще има те, защото. Ще има тук. Не листает где. За по-газарско. И тук и те моем са двете легла. Може да не и те. Следващия епизод ще го завиждам. Може и зад кадър да се го завида. Не знам. Тук ще има нещо. Коли ще има? Не знам. Така. Така. Тук ще отдигна със фенсо обаче. Не го тръщнах. И то всъщност тук трябваше ме да съм. Както да е. И тук ще има фенс. Да условим задка. Зихте се качиха. Що те става? Не мога да разбера за какво те става сега. Така. Сега тук и ти. Ще ми трябва още едно такова. С дърче се кашвам. Те имам ли едно листо на разположение да пробвам? Но дали няма да изчезнат? И аз пък там, що съм сложил още едно, И аз викам, сега ще ми трябва. Така ще бъде. Бать.
Те по-яко става. Така вече и те, защото... Аре, тежи, обаче ще го направя с малко прозорци. Стина да ги взема тия прозорци вече. Ти сигурно станаха вече. Пяска. Ма едва ли как взема. Пак 32 прозореца не са малко. Те... Не е много голяма къщичката. Аз не исках и да е много голяма. Те и сега. Откъде те да има прозорци. Да мога влиза светлина. Откъде те ще го мина, мисля, още един път. И знаете ли какво ще направя? Сега живиче. Оп, вей, дърт. Ще направим шахматна, ама сега ще го мина още един път. И гледайте сега. Так. И между тях листа. Ай, отиде. Хубавото листенце отиде. Аре. Вижте кой е як. Вижте само от самите такова прозорци. Кой як става сянката. Много як наистина, много смисъл. А тия тук ти не ма кефят. Падна сапленка. Те тук ще е те. Тук не знам какво ще има. Гардероба. Той е много малък. Те. Обаче тук те ми са от листайте. Или изобщо нищо ли да няма на този етаж. Много затворено става, няма кеф. Изхабил съм ги лисата, каре. Не знам с прозорци. И аз сега като казах прозорци, трябва да отида си такова. Нещо са прозорци, аре. Да сложа на къщичката. Обаче аз долу имам да оправям. Тъс сега. Тука. Добре. Постройката е завършена. Покрив съм направил. Чайте сега да сложа и тук и трябва да сложа някой друг прозорец. Добре, че се сетях. Сега ще отида да взема и другите прозорци. Ще сложа и на другата къща. На долния етаж. Не знам. Ще стане някакъв прозорец. И бриковите. Сега ще ги направя на такива... Такова. Ко правя? Назад, това ви приказах. Опа, трябва да хапна. Home! Sweet home! По-нататък мога да направя някаква по-яка къщичка. Тук и тия брикови. И аз брикови. Аре, без това трябваше и ти да е двойно. Те сега.
листа ще сложа. Тая къщичка много така... като храстава става. Май нямам стигнати прозорци си за тука. Той че го направя от листа. Те тук мисля и ти да се го оставя. Кой ще влезе? Кой ще влезе? Кой ще влезе? Е така... Сега тука. И тук се искат изисквания и те. И те ще го оставим. Тук мисля да сложа... Какво да сложа? И от уния парапити, но то няма от тях вече. Те па няма да става... то пък... И аз мисля, че има място за едно купче. Я видим сега. Тука... Какъв е? Според мен е добре това. Тука. Че малко, че нищо ръката ми стръпна. Тук. Тук ще е те. Ще трябва малко да осветя. И дърво куда прави. Без това трябва така. Тая отин съм спил. В холма този път. Знам, ще поправим още малко. И ще видим какво ще правим. Я видим сега. Нещо в печките да има. Само кол. Така. Айде да видим. Колко часа само? 12:35. Има време. Сега какво да направим още? Зато и само ми трябват прозорци ми, като нямам пясък. Вече следващия епизод ще имам пясък. Е така надолу. Само да преработя малко. Да, слабо ще го направя. Така надолу ще ми това storage room. Май беше добра идеята да го правя. Те ще го оставим. Така. Те в Books YouTube. Надявам се да ви е харесало. Значи къщичката хубавичка стана. Ето я. Какво друго да направя? Ще ви я покажа, аре. Като за последно е тука. Тук. Трябват още прозорци. По-скоро пясък. Тук отзади няма нищо, само и Ето. Тук и кой няма нищо. Тук ще е една врата. Следващия епизод ще я обзаведа, може всяка така преди малко да я обзаведа. Ето я. И надявам се да ви харесал клипа. Да съм се чувал добре. И да не съм досаждал най-вече обаче. Надявам се да ви харесал. Коментирайте, оценявайте. Абонирайте се за мен в Xbox и в YouTube. И до следващия път. Чао!